после отгледайте, слушайте. Отгледайте да има вълни пред вас. Ако има вълна пред вас, да пазете въздуха, с който е пред вас. Ако имате вълните, тогава може да поемете въздух. Защото ако има вълна пред вас, искате да изпоемете въздух, почете да се не давите. Знаете ли? Така, ориентация. Виждате къде сте вие, къде е лодката и трябва да се насочиме към лодката. В реката не се плува, а вземаме позиция бодираф. Вече разбрахте как е. С краката надолу по течението. Да виждаме какво се случва пред нас. Да се виждаме пръстите на краката, леко сгънете. Не сме си пуснали греблото. Държите греблото по този начин. Не е така, защото ако държиме така, има вълна, може да се изплеснеме и да надари ръцете. Ръцете служат за баланс. По този начин. Ако искаме да се премятаме, наляво натискаме с лявата ръка и се връщаме в тази позиция. Ако искаме да излезем на левия бряг, някой запомни ли как се излиза на ляв бряг? Главата наляво и краката на ляво. Точно така. Съответно и обратното. Ако искаме на десния, на главата на дясно, по 45 градуса тялото, краката наляво. Не зад нас, защото трябва да го изкараме тук, да не падаме върху греблата. Вече знаете, че човека, който е по-тежък от вас самия, може да използваме подвижната сила на жилетката, може да силим човека надолу. Не е да броим 1, 2, 3, 4, 5, той да почва да забави. Просто броим 1, 2, 3, питахаме го, вадим го. Той е в лодката. Като е в лодката, не трябва да стои на лодката, на гълното на лодката и да се радва, че е в лодката, а трябва да се седне веднага на мястото си, да се вземе греблото и да бъде в кондиция, или да вади друг човек, или да поеме някоя друга команда от гида. Така, ако сте по-далеч от разстояние едно гребло, знаете, всеки от нас има спасително въже. Човек, който е във водата, той е оплашен. До това силно трябва да извикаме въже. Стига. Това правим визуален контакт по очите. И викаме силно въже! Ако не знаем името, може и по име. За да привлечем вниманието. Да се целиме в касата му. По този начин. Знаете вече, въжето ни не се уступва. По този начин. Лодка пълна с 6 човека, в случая 8. 8. Едно дърпане, това е травма. Нито по дърта. Когато се дърпа човек към лодката, погледнете всички. Въжете хваща скоро захват на греблото и се дърпа човека към лодката. Там се обвинете, доколко се държи по този начин с въжето. Ето така. Над рамото. Точно така. По този начин се образува въздушна възглавница над вас и може да дишате. Ако сте се обърнали обратно с лице към водата, няма как да дишате. Стига до лодката, взимаме греблото и вадим по същия начин, който ви показвам. Някой става. Какво става? Всички сме в паника. Добре си мога. Лодката се обръща. Вашата цел е да се хванете за въжето, което опасва лодката. Най-безопасното място е да хванете лодката от камъца или от прагмата. Сега ще обясня защо. Показвам как се обръща лодка в водата. Вида трябва да обърне лодката. Показвам и на вас, защото може. Ако гида е взет с друга ситуация, вие трябва да знаете как става, често. Следващото сме с гребло. Греблото се хвърля отгоре на дъното. Не тук, а малко по-нагоре, да не е на дъното. Защото използваме пръстите си на ръцете, за да обърнем лодката. Караме си пръстите в тези оточни дупки на дъното. Виждате ли добре? Ето точно тук. Това във водата става много бързо обръщането на лодката. Отваряме широко лактите. Натискаме лодката. Вие сте леки в случая. Може би няма да може да го направите по първия път. Това може да си помогнете с първина. Или двама, трима човека да се хванат за това. Да. Може. Вчера видяхте как обърнахме лодката по този начин. Така, обаче тази ситуация, ако има хора в другата страна, ако някой се държи тук и нищо, държи да бъдете го страх. Аз силно викам, пусни лодката. Но той не иска да пусне лодката. Той се чувства сигурен, като държи въжето. За целта, трябва да се качите върху лодката. Може как да се върне лодката, ако някой виси от там.
това трябва да сте в кондиция да слушате. В принцип ние викаме силно, пуснете лоса. Ако ще да потримате преди чоколалата, вече сте на дъното на лодката, показвам другия начин, по който може да обърнете лодката. Използваме метеообразната дъжка на греблото, поставяме в точната дупка на лодката, разпадаме краката широко, отпускаме се назад. За упражнението става много бързо. Вече разбрахте, като почваме да се качваме, не е важно да стоите по дъното и да се чувствате сигурни, че сте спасени, че сте под, просто трябва да седнете на местото си и да получите команда. Да, който си качи на лодка, веднага команда на следващия и чакай видя да кажа хората. Командата на всички, които плуват около, и давате гребло, тегнете го до лодката и командата на така си го опорта. Като си качи и спасения, също хоче да помага. Само запомнете не валете, не се събирайте от нея блок, който има човек да валите един, защото ако натиша на това блок, защото ще се отиша. Това само един човек вади, човек по водата. Това е кармата. Вие стоите съответно на левия борт и на десния. Бъдете само там. Така, сложете се краката, степенките. Имаме! Пробвайте вашето устойчивост. Пуснете назад, само да имате, че макар да имате. Пуснете се назад и се връщате на пръстите на краката. Долъчното път. Пуснете. Сега ще ви обясня командите, които се подават и начина им на изпълнение. Значи, при команда всички напред, вървем последния начин. Не точно малко не съм държите. Гребото се държи последния начин. Спора захват, за те обръзата дръжка. И на 5,5 някъде от лопатката, като стигнем ръцете над главата, да се образува прав угъл. Точно така. При команда напред добием последния начин. Изнасяме ръцете си напред. Гребото трябва да влиза перпендикулярно в водата. Този начин. Аз командвам раз и раз. На раз трябва да загребеме. На раз да бив горната ръка. Натискаме отдолу, долната дърпа до таз. До тази се гребе, защото след тази не подаваме никакво усилие на лодката, просто няма никаква тяга. При команда стоп поставяме гребото на бедро и продължаваме да го държиме с прозахват за те обрастите в дъжката. Ако нещо ме сърби, качешеме с долната ръка, защото гребото може да удари в някой камък и вие съответно да ударите човека на другия борт. Затова никога не пускайте дъжката на гребото. При команда всички назад, трябва да гребеме назад всички. Гребането назад става последния начин. Гледаме. Долната ръка потиска гребото към таза. Използваме тялото си като лостова система. Изнасяме го до крайно задно положение гребото. Навеждаме се напред, трапяме гребото и правим раз. Погледнете ми се, че не правиме така с ръцете, защото така се изморяваме бързо. Използваме си тялото. Така. Раз. Държи, виж, погледнете. Долната ръка придържа гребото по този начин. До таза. Натиска гребото към таза, към вас. И дайте така. Раз. Така. Запомнете. Щом ви настаниме в лодката, лодката има ляв борт и десен. Запомнете кои сте леви и кои сте десни. Защото има смесена команда. Левите напред, десните назад. Разгледаме. Да, и съответно обратно с десните напред, левите назад. За това бъдете в кондиция. Може да се говорим, смееме, не е проблем, но когато има команда, гида, който ви е в лодката, трябва да се изпълни веднага. Трябва да го приемете като ваш командир на лодка. Капитан. Така, при команда залегни, трябва да залегнем назад. Залегнете назад. Всичките и поставяме гребото си над пред очите. По този начин пред очите. Този начин. Не залегни кого назад. Преп очите гребото. Преп очите. В този начин клоните на дърветата се удят по гребата, стигат до гида, удят гида и гида пада от лодката. Примерно. Така, имате ли въпроси до тук? Хората, които са близо до гида, те чуват първи командата.
Затова не си гледайте греблата в водата, а гледайте по случая напред всички. Да не загребете вие, другите да загребат на трето загребване, последните на петото. За това видът атакува раз и раз. Когато атакуваме вълни, ние трябва да не се пазим от вълната. Трябва да гребеме преди вълната, във вълната и след вълната. При команда стоп спираме. С някои по-големи вълни е възможно един аборт на лодката да се надигне. И хората от този надигнатия аборт искат да дойдат на гости на другия аборт. Ако това се случи, лодката се обръща. Какво противодействаме? Ако се надигне левия аборт, се изнасяме навън, точно така. Ако се надигне десния аборт, се изнасяме надясно. Това става за секунда, то се усеща много бързо.